Значи ръцете горе. Горе ръцете. Горе ръцете и търси борбата. Реди! Файт! Значи не замори. Блокирвай го, обръщай. Ай, вкарай го в гарда, вкарай го. Айде, ставай, пъти врата. Пъти врата! Разкъсвай ръката! Разкъсвай ръцете! Разкъсвай ръцете и върти към него! Пази врата само! Пази врата! Пази врата, разкъсвай! Точно така! Дръж ръката! Пази врата! Става врата, пази оттам! Никога дрей, пази врата, бе! Пази врата! Аре, обръщай! Обръщай! Аре, оттам! Аре, горе! Писа! Слушай! Работи бавно! Бавно работи! Преминай! Мачкай! И мини от едната или от другата страна. Не бързай, чули какво ти казва? А така, това е. Бавно бавно. Мини го съпръкни с десната ръка и му завърти кръка. Просто не чуеш какво ти казва. Мини го гарда отстрани и там нямаш работа. Момче. Стоп! Аз подигна център.